Живите участници в индустриализацията и културното съграждане на родината разказват. Днес човекът е в пълна зависимост от домакинските електрически уреди, осветителните тела и батериите, аудио, телевизионните и комуникационните средства, компютрите и медицинската апаратура. Но използването им е немислимо без електрификацията на населените места. Развитието на електротехническата промишленост в България до 1989 година може условно да се раздели на три големи периода. През 1900 година е построена първата в България ВЕЦ Панчерево на река Искър от френска фирма-концесионер. Първият голям консуматор на електрическа енергия е трамвайният транспорт в града, чието изграждане е предоставено през 1901 година на белгийска фирма. Към този момент са изминали 20 години от пускането на първия трамвай в Берлин. От 11 години работи електрическо метро в Лондон. Метрото в Париж разполага с 16 линии и 380 метростанции. Електрически лампи осветяват улиците на румънския град Тимишоара от 17 години. Първите улици с електрически лампи са в София, Варна и Русе. Хилядите малки градове и села тънат в мрак. Електрифицирането на София се осъществява без разработена и утвърдена перспективна програма. През 1934 година в Сливен е организирано малко производство на електрически кружки. Едва в 1935 година е приета наредба закон за електрификацията на България. През 1947 година 99,35% от използваните електрически изделия в страната се осигуряват чрез внос на разнотипни кабели, кружки, контакти и телефони, радиоприемници, електрически двигатели и бобини, ремонтирани в малки работилници. Трамвайните мотриси се внасят от Белгия, Франция, Германия, Италия, Австрия и Чехия. Към 1947 година в България електрификацията и индустрията са в зародишно състояние. Електроенергийната консумация на промишлеността и населението за кратък период нараства десетки пъти. Може да кажем, че основоположниците на тази електротехническа индустрия в България са силнотоковия завод в София и радиозавода в София. Там се създават първите масово кадри, които след това размножават, така да се каже, тази технология в редица предприятия в България. Професор-инженер Никола Белопито следва електроинженерство в Виена и Данцинг, Германия. Първият генерален директор на Елпром изгражда 11 завода за 3 години. Изобретател със световна известност. Директор на Научно-изследователския институт по съобщенията и на Научно-изследователския институт по електротехническа промишленост. Електрификацията се превръща в едно от главните стратегически направления на развитие. Изграждат се производствени мощности и се освояват нови технологии. Създава се научен, ръководен и производствен персонал. И основното – осигурява се електротехническа продукция за нуждите на всички отрасли и за населението в страната. През 1947 година в София работят 423 малки предприятия с занаячийски характер, с общо 20 000 работници, заети в текстилната и хранително-вкусовата промишленост. Само за 20 години, до 1967, в София са построени 209 крупни промишлени предприятия, в които работят 165 000 работници. За същия период населението на столицата нараства двойно и наброява над 900 000 жители. Градът вече е захранван с електрическа енергия от новопостроени 3 мощни ТЕЦа, 2 ВЕЦа, а от 1964 година и от първата електроцентрала, работеща на мазут. В края на този втори етап произведената електротехническа продукция задоволява над 90% от потребностите на България. Тръгвайки почти от нулата, новосъздадената родна електротехническа промишленост
задоволява напълно нуждите на българския пазар и отвоюва челни позиции на международните пазари. След 1967 година индустриализацията на България е съизмерима с най-развитите страни в света, особено в тежката промишленост и машиностроенето. От 1975 до 1980 година произвежданата електротехническа продукция нараства с по 12% на годишна база. В електротехническата промишленост най-важни стават модернизацията и бързите темпове на растеж, излизане на световни пазари и осъществяване на ефективен износ, научно-техническа и икономическа интеграция в рамките на Съвета за икономическа взаимопомощ СИВ, изграждане на смесени фирми с западни партньори, работа по екологични програми. Продукцията на електротехническата промишленост задоволява 90% от потребностите на страната от трансформатори, 85% от апаратите за високо и ниско напрежение, 100% от асинхронните двигатели. През декември 1947 година се създава Държавно обединение за електротехническа промишленост Елпром. Построяват се първите 5 големи завода – силнотоковия и слаботоковия завод в София, завода за електрически лампи в Сливен, завода за кабели и проводници в Бургас и завода за малки електродвигатели в Троян. Машините и инструментите за оборудването на заводите са внесени от Съветския съюз. Съветския съюз, Унгария и Чехословакия са обучени стотици български инженери и изпълнителски кадри. През 1951 година е приета перспективна програма за развитието на електропромишлеността за следващите 15 години. Изграждат се десетки специализирани заводи и фабрики. Трудно може да се намери населено място, в което да не е организирано производство за електрическата промишленост, осигуряващо поминък на десетки хиляди хора. В 80-те години електротехническата промишленост беше добре структурирана в рамките на така нареченото Държавно стопанско обединение Елпром. Тогавашната система на стопански обединения даваше възможност за концентрация на капитали, които да бъдат инвестирани в определени направления, където да се разчита да се направи пробив в на международните пазари. Завод Ворошилов е построен през 1949 година по съветски проект. Произвежда радиоприемници, телефонни апарати, автоматични телефонни централи, нискочастотни усилватели, електромери, стрелкови измервателни уреди, първите български телевизори. Разрастването на продуктовата листа налага изграждането на 11 специализирани завода. На тях през следващите години стъпва развитието и на мощната българска електронна и телекомуникационна промишленост. Заводът е разрушен през 2008 година. Силнотоковият завод Васил Коларов е построен в село Илиянци, Софийско, през 1950 година и е един от 16-те завода, включени тогава в структурата на Елпром. Благодарение на концентрацията на изключително висок научен потенциал, съсредоточен в Института по електропромишленост, почти в всички райони на България бяха създадени мощности за развитие на електротехниката. От 1955 година започва разработването и производството на широка гама асинхронни и синхронни двигатели за българските ВЕЦ и държавите от СИВ. Конструирани и произведени са хидрогенератори за над 15 ВЕЦа със средна мощност. Започва сътрудничеството с японската фирма Toshiba в производството на електрически генератори за ПАВЕЦ Чаира. От водеща швейцарска фирма е закупен лиценз за производство на маломаслени прикъсвачи. Днес хидрогенераторите на силнотоковия завод работят в десетки ВЕЦа по целия свят. Направленията, в които се развива производството на голямогабаритни електрически машини са хидрогенератори, големи синхронни машини, синхронни и асинхронни двигатели за ниско и високо напрежение. Въз основа на лиценз от АЕГ започва производството на синхронни генератори в нормално и корабно изпълнение, на електродвигатели за въгледобива, за брегови и циркулационни помпени станции за АЕЦ, помпени синхронни генератори и други. Но веднага трябва да кажем, че тези
изделия, произведени в Севлотоковия завод в София, намираха пазар и извън България. Производството покрива 95% от потребностите на България. Големи количества са изнасяни в Съветския съюз, Виетнам, Бангладеш, Ливан, Иран, Гърция, Нигерия, Сирия и много други. И до днес над 400 български силови трансформатори работят безотказно в тежките условия на Пакистан. За заводите КАМАЗ са изнесени специализирани трансформатори за електропещите, управлявани с компютър, и заменят доставяните от американската компания Westinghouse. До 1989 година използваните в страната трансформатори с мощност до 40 мегавата са изцяло българско производство. През 1997 година заводът за силови трансформатори е продаден на Hyundai. Преди приватизацията предприятието има поръчки за 7 години напред, основно за износ. След сделката Hyundai прехвърля изпълнението на поръчките в Южна Корея. България отвоюва специализация в СИФ за производството на стъпални регулатори за силовите трансформатори. Това са сложни изделия, произвеждани с голяма икономическа ефективност. В края на 80-те години над 96% от продукцията е била за износ. Заводът изнася над 50 000 стъпални регулатори в повече от 40 страни на 4 континента и се превръща в най-големият производител сред специализираните фирми по света. По това време е продаден лиценз на General Electric за производство в техен филиал в Индия. До 1989 година в завода са произвеждани над 32 000 асинхронни двигатели годишно, от които 80% за износ. Днес се произвеждат около 500 броя. Те бяха конкурентни на стъпалните регулатори, които руснаците купуват от Япония. Самите японци не можеха да проумеят, че България е малка и в състояние да произведе такова изделие с такива технически параметри и в такива количества. Производството на проводници и кабели у нас захранва изцяло силнотоковата и слаботоковата индустрия, съобщителната и електронна техника, енергетиката и строителството. През 1974 година се създава Обединено стопанско предприятие Кабели и проводници с център град Бургас. Когато говорим за електрическите мрежи, не бива да пропускаме и кабелните заводи. В България беше създадено едно много мощно производство на кабели и проводници, които и до ден днешен произвеждат и са конкурентно способни на световните пазари. Кабели се произвеждат още в Севлиево, Плевен, Мездра, Айтос, Ернобат. През 1989 година се създава ДСО Полимед, включващо редица дъщерни дружества, обхващащи целия цикъл – от добива на мед до производството на огромна гама от всички видове кабели и проводници. Заводът в Тетевен е изнасял по 6000 броя микродвигатели месечно, предимно за Германия. Конструираните първи изделия на завод Елма Троян са създадени с помощта на специалисти от Чехия, Съветския съюз и ГДР. Ние не сме били на нивото на Siemens, на AEG, на ABV, защото това са асинхронни двигатели, които бяха на по-високо ниво от това, което ние произвеждахме. Но ние бяхме над нивото на заводите в Leroy Somer във Франция, на изключително много фирми в Италия, в Германия. Важен дял в производството имат високомоментните постоянно токови двигатели за металорежещите машини с цифрово програмно управление. Максимумът, който произведохме, беше през 1988 година. Произведохме 750 000 литров двигател. 50 и над 50% изнасяхме в страни като Германия, Франция, Италия, Швеция, Аржентина. Просто в целия западен свят. В Италия изнасяхме до 150-200 хиляди двигателя. За кратко време завода достига до производството на 140 хиляди двигателя в година. За сравнение, фирма Демак, която в световен мащаб беше най-голямата фирма за производство на такива двигатели,
в това време произвеждаше 30 до 40 хиляди двигателя в година. Нашите двигатели бяха на световно и надсветовно ниво като параметри и като възможност за използване. В завода за асинхронни електродвигатели Пловдив се разработват и произвеждат стъпкови електродвигатели за електрически пишещи машини с магнитни глави. Износът им е в десетки страни. Част от нашите електродвигатели за запаметяващите устройства и вентилатори за изчислителната техника се изнасят на 4 континента. Старши научен сътрудник Божидар Миланов е роден през 1937 година. Директор на Института по електроенергийна техника и директор по техническите въпроси на Елпром Енерго от 1959 до 1990 година. Главен конструктор на големите електрически хидрогенератори в България. Завод Спартак в Бургас произвежда промишлени вентилатори. В тия години, 51-58 година, вентилаторите се произвеждаха в работилница в Бургас, която след това и стана голям завод. И достигна до едно производство около 80 000 вентилатора в годишно производство. Нещо, което в Европа почти няма. Видинският завод също беше в началото едно малко заводче. Вече в 90-та година стигна до 100 000 помпи годишно. Един от, може би, 10-те заводи в света с такова голямо производство в това. Всякакви видове помпи. В края на 80-те години годишното производство на електротелфери е 137 000 броя в стотици модификации. У нас се произвеждат по 40 000 електрозадвижвания за електрокари годишно. Това е около 20% от произведените повдигачи в света. Тази продукция в Германия, Англия, Франция и Италия е само 80% от количеството, произведено в България. Така България се нарежда след Съединените щати и Япония, като изнася своята продукция на 4 континента, а по общ брой електрокари и мотокари е на първо място в света. Построеният през 1948 година със съветска помощ завод за електропорцелан в Николаево, още през 1967 година изнася 82% от продукцията си в Източна и Западна Европа, в страни от Близкия изток и Африка. След 1960 година заводи за акумулатори са построени в Пазарджик, Търговище, Монтана, Годеч, София и Добрич. През 1988 година България произвежда 4,6 милиона акумулатори с най-високо качество поради закупените лицензи от фирмите Варта и Хлорайт. Една от гордостите на България, това са ръчните електроинструменти, които тръгнаха в България на базата на закупения лиценз от АЕГ, който беше изключително успешно освоен в България. Дори в днешно време Спарки Елтус, който е наследника на тогавашното предприятие в Ловеч, което започна с лиценза на АЕГ, сега е един от световните производители на електроинструменти и то на професионални електроинструменти. В Ловеч се произвеждат пробивни машини, ъглови шлифовъчни машини, резбонарезни машини и триони. Бе подписан лиценз с западно-германската фирма AEG и по нея лиценз е освоил производството на електроинструменти в завод Елпром Ловеч. Развиха се сериозни мощности, резултат на което се реализираха сериозни обеми за нуждите на България, в голяма степен за нуждите на Съветския съюз и основно за Министерство на нефтената промишленост в Русия. Продукцията на завода се изнася в страните от СИФ, Германия, Европа, Азия, Близкия и Далечен изток. Под търговското име Спарки заводът работи и днес. Голямото жилищно строителство налага изграждането на завод за асансьори. С лицензии от шведската фирма ASEA Graham и финландската фирма Kone, той произвежда съвременни пътнически, транспортни и болнични асансьори. Тогава, когато основните автомобили в нашата част на света бяха ладите, всички електрически възли в автомобила, като се почне акумулатори,
разни релета, алтернатори, стартери. Всичко това нещо се произвеждаше в България. Прототипът на първия български електромобил е създаден през 1968 година и изпреварва прототипа на General Motors с 6 месеца. Вторият прототип от 1970 изминава 250 км с едно зареждане с 55 км в час. Другите модели са вече с тиристорно импулсно управление и безстаторен електродвигател. Батериите на онзи етап все още са много тежки и в целия свят се правят само прототипи. Само кооперацията, която се реализира с Съветския съюз за доставка на електрооборудване, основно от динамосливен стартер и генератори, България получаваше по 20 000 леки автомобила Жигули, впоследствие ВАЗ, годишно срещу износа на тази продукция. Построяват се два нови завода за електроавточасти в Елхово и за стартери и генератори в Сливен. Веднага се включват и заводите в Пловдив и Севлиево. На тази база, след 1989 година, България става обект за чужди инвестиции в областта на електротехническото оборудване за автомобили. Слънчеви колектори се разработват и започват да се прилагат в южните части на страната от 1979 година. Едно от върховите постижения на нашата електротехническа индустрия, това са регулируемите електрозадвижвания за метеорологични машини и роботи, чрез които се създаде един нов подотрасъл в българската индустрия и които бяха конкуренти на световните лидери Siemens, ABB, Schneider и така нататък. През 1981 година в София се създава смесена фирма Fujitsu Machinex, въз основа на която в България се разви промишлената роботика. В края на десетилетието в завод Найден Киров, Русе, се произвеждат за големите комбинати за стругове в Съветския съюз 50 000 оси подавателни задвижвания и над 20 000 оси задвижвания за главните движения на металорежещите машини. Подобни количества продаваме на Китай и Унгария. След 1976 година Елпром пренасочва износната си дейност. Вече продаваме комплектни съоръжения и системи за производство, трансформиране и пренасяне на електрическа енергия, за разпределение и захранване на промишлени предприятия и напоителни обекти. Широките мащаби на износа налагат през 1978 година създаването на инженерингово предприятие Елпром Комплект. След 1961 година са изпълнени над 100 търговски договора в 19 страни по света. Елпром изгражда електропроводните мрежи на Ирак и Ливан и половината от мрежата на Йордания. Елпром телефонизира и Кувейт. Развитието на електротехническата индустрия в България във всички случаи трябва да я свързваме с една армия от специалисти в този сектор, която се създаде през годините в България и която създаде така нареченото национално ноу-хау в редица продуктови ниши. Професор доктор на техническите науки инженер Иван Попов е роден през 1907 година във Велико Търново. Политик, държавник, стопански деец, ректор на МЕИ, заемал е редица отговорни длъжности, сред които член-кореспондент на БАН, министър на машиностроенето, заместник министър-председател, заместник-председател на Държавния съвет. За целите на външно-търговската ни дейност в тази област, през 1960 година се създава ВТО Електроимпекс. Развиват се пазарите в Близкия изток, Азия, Латинска Америка и Африка, като се поддържат партньорски контакти в повече от 85 страни в света. Електроимпекс създава редица смесени дружества. През 80-те години са закупени и внедрени десетки лицензии от водещи световни фирми. В продължение на 10 години българската електротехническа промишленост реализира износ от 500 милиона долара годишно. Ние изнесохме над 60 000 двигателя за автоматични пирални машини за Испания. Една водеща страна в производство на такива автоматични пирални машини. В Италия бяхме доставчици на най-големият завод за производство на компресори в Европа, фирмата ABAC в Торино. Б
беше немислимо да се влагат такива големи капитални вложения само за нуждите на България. Основно, мисълта и идеята беше да се реализира износ. Ако ти нямаш разработена експортна стратегия, тази икономика не може да се надява на нещо положително и нещо развиващо. Някъде около 60 или 70% от цялостния спектър на електротехническата промишленост беше предназначена за износ. 75 до 80% от брутния вътрешен продукт на страната през тези години се реализираше благодарение на тази, бих казал, малко груба, експортна, настървена позиция за износ на България. Заводи и институти на Елпром. 11 в София, Троян, Ловеч, Пловдив, Габрово, Велико Търново, Видин, Николаево, Перущица, Радомир, Петрич, Русе, Севлиево, Бургас, Варна, Елхово, Тутракан, Сливен, Плевен, Мездра, Карнобат, Вършец, Кюстендил, Айтос, Тетевен, Благоевград, Перник, Пазарджик, Търговище, Монтана, Добрич и Ямбол. Редица от изброените във филма заводи днес произвеждат скромна по обем продукция в сравнение с тази от преди 3 десетилетия. За всяко серийно производство са се изисквали огромни инвестиции и подготовката на високо квалифицирани кадри. Независимо от това, в институтите на БАН и в десетките институти към Елпром непрекъснато са били разработвани нови изделия в търсене на нови прогресивни производства. От десетките институти и развойни бази в сектора днес е останал само спомен. Това практически доведе до внос на всички необходими съоръжения за енергийния сектор и за дома на българина. За 40 години в България се въведоха в експлоатация над 2500 завода. Това ще рече 60 завода годишно или 5 завода ежемесечно. Палитрата на българските успехи има много цветове. В другите епизоди представяме постиженията на България в други отрасли на стопанството, социалната сфера и културата. Те извеждат родината ни в навечерието на 1989 година сред 30-те най-развити държави в света, според статистиката на ООН. Тази документална поредица се посвещава на няколко поколения българи, които вградиха себе си в темелите на модерна България.